Хайде, хайде, по-бързо сега в темница, никой не гледа. Сега му е майка, тай. Волосокът от калинки, от кайкецот, как го пием чувството е изтокът ти. Първият път кажа, че як smells like ten spirit. Дете, имате ли? Имам. Имам, еки ми трябва. Чай сам тука. Него дай, дай вади на празник, треба да обявам слика за среке. Дай телефон. Що ме снимаш? Дай телефон. Споделя сликата за радост, стрейка в фамилията, против магия, Йован Йованов, за да те прати убо. Пецко, мама, дека си. Чува да му се найде, бе. Продавам компас, мапа, студент направо с тетоважа от ДНА. Фломо ми фромо. Пита ли сонна куче малечко за устан? Аз имам това особна, ек ти върша работа. Кой сега клике? Море марш само хоштаплер, еде, все проведете. Що мълчиш? Коя проведе дистрибуцията? Колко коща? Ама не са карайте, вадин убав ден е за душница. Ама ли колко пътта трябва да ти кажа, не бей с душица? Ама за душница празник не е име. Дете, нема чепки за имто, не се продадовте, немате идентитет. Не я даваме вечно да е лавовски тигрови наши. Айде, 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 смирей та ток. Добро бе дајмо мајка му, вие малумни ли сте, сите верници старате на Фейсбук, а и дека јас можам сите тие нотификации да ги изчитам на Фейсбук, кога имам и Снапчат, Тиндер, а и на Букинг имам кладено смештај у Хеван апартмент. Иначе знаете, оти тука горе колекцијата ми е слаба, тие од Кабловската ги нема още. Изгледа ке го поштам Свети Петар по них.